Вие сте с поредният епизод на предаването на саме доктор Николай Георгиев. Днес ви показваме един доста странен подлез, който се намира в квартал Изток в Перник. Тук интересното е, че така са пресечната линия на квартал Изток и по-надолу се намира квартал Даскалово. Тук е и магистралата, която води, т.е. връзката към магистрала Люлин, която води към София. От другата страна се намира ЖП гара Даскалово, ЖП спирка Даскалово по-точно, към която на времето е било планувано да се минава именно през този мост. Той е почна да се строи още в 1989 година. Даже мисля, че и първите разкопки са още в 1988 година първите работи, но до ден днешен виждате той как изглежда. Изоставяне и е буронясто и по него не може да се минава, освен ако не сме някакви рейнджери. И хората са принудени да минават отгоре през магистралата, да рискуват ежедневно живота. Мостът не е, т.е. подлезът не е довършен най-вече поради липса на пари. Говори се, че оттам минава и газова тръба, която трудно може да се измести. Така или иначе не е ясно точно защо не е направен този подлез. Виждате, че той е малко така, в смисъл малко е като разстояние, не е особено трудно да се направи, но все още си стои така изостава. Аз ще ви покажа откъде хората са принудени да минават. Ето от тук по този чакъл и трябва да пресечат ето този път, който е доста опасен. Вечерно време не е много осветлено. Ето тук виждате дупки, в тъмното някой може да се пребие или направо убие. И ето трябва да отидем на ЖП спирка Даскалово. То там вече много не си личи, че има ЖП спирка, защото гарата вече премахната, но какво да се прави? Абсурдите са много. Само да внимавам, докато слизам, че и аз може да не се претрепам, да претърпя полука. И така, има някакво подобие на подлез, но той не може да се използва. Ето виждате, тук трябва просто 10-20 метра да се направи, да се оправи това подлез и да се минава, но няма кой да го направи. Това беше от този епизод на предаването на саме доктор Николай Георгиев. Очаквайте ни тепърва с интересни теми от Перник, от София, от цяла България. Днес сме на гости на Перник, но следващите предавания ще бъдат предимно от София. Благодаря ви.